войници! Ще настъпим към вражеските окопи. Стигнем ли там? Хребетът ще ни предпази от фланкиращите батареи. Напред! Значи свобода! Спирането! Значи смърт! Ако ще мрем, да мрем като герой! Две смърти няма! Без една не може! Ако се оплачете, напред! Ако се сколеваете, напред! Ако не знаете какво да правите, напред! Като ви свършат патроните, имате щик! Ако се щупи щика, имате ръце! Ако се тръсат ръцете, имате зъби! Бог и България ни зоват! Българи! Беда се Цариград! Бием ли? Турция ще падне! Това са племеци! Да ги изпреварим! Напред! Ще бъдем изцяло в ръцете на Бог. Иначе войната почти спечелим. Македония и Одринското ще са български. За нищо повече не мечтая. От нищо вече не се страхувам. Аз съм свободен. Още не осъзнавам, че ще бъда баща. Грижи се добре за себе си. Само това те моля. Санитари! Скъпа Елена, тук е ада. И друг ад няма. Вече съм сигурен, че Бог не съществува. Ако съществуваш, щеше да спре това безумство. Сега България е във възторг, но когато войната свърши, лъчът на сираците ще заглуши всичко останало. Вече нищо не е важно. Освен... дали ще те видя отново или не. По-бързо! По-бързо! Тук ще ни избият! Ела, целуни моето детенце. Изликувай го. Спаси го. Викнете доктори от София. Изпращам ти моя надкуршум, който до сега винаги ме пазеше, да опази сина. Утре е последното сражение.